unidentified and unexplained. Неидентифициран и необясним летящ обект. Американското правителство излезе с тези кадри, но не обясни къде са заснети. The American government releasing this video saying it's from 2013, but not saying where it was recorded or what it shows. Тръмп иска да бъдем обединени и подготвени за абсолютно всичко, което се намира там, в небесата. Обяснява източник от Пентагона. Последното пускане на масиви от данни включва общо 64 ключови доказателства, 6 подробни PDF документа, 7 аудиозаписа и 51 видеоклипа. В тях са запечатани стряскащи взаимодействия на НЛО, официално наричани от правителството лапинг неидентифицирани аномални явления, с американски военни самолети. Интересно е, че някои от заснетите обекти дори са оприличени от очевидци на ангели. Според вътрешна информация, личният стремеж на Доналд Тръмп да извади тези строго секретни файлове на бял свят има за цел да даде на обществеността пълен достъп до тайни, които предишните администрации са погребали в архивите в продължение на десетилетия. Напредналите технологии, които будят сериозна тревога. Видеозапис от 2022 година показва множество сферични обекти, които плавно и без никакво съпротивление влизат и излизат от океанската вода, сякаш умишлено дразнят и демонстрират превъзходство пред намиращата се в близост военна подводница. Този клип заедно с други шокиращи кадри, на които се вижда как бойна ракета от типа Hellfire буквално се отразява и отскача от друг неидентифициран летящ обект близо до бреговете на Йемен, засилиха до краен предел опасенията от въздушни заплахи, които напълно противоречат на конвенционалната физика и познатите ни закони за аеродинамиката.